Делници е предаването, което гледате. Сега при мен е господин Николай Панков, политически анализатор. Добър вечер, добре дошли, господин Панков. Добър вечер. Много са събитията през днешния ден. Току-що научаваме, че председателката на парламента Цвета Караянчева е казала, че ние българите трудно ще се справим с машинното гласуване, тъй като при нас бяха представители на една организация, която е изработила такива машини. Ще се разминем или... И дали... то по-възрастните, такива като нас, дето хебите не разбираме. Да. Това са пълни глупости. Аз гласувах машинно. Последния път. Отнеми гласуването точно няколко секунди. Това обаче не попречи комисията да ми манипулира вота и гласа ми да изчезне. Да. Защото го бях дал за специфична партия, която нямаше региона. Аз съм в Геомилев. Чакайте сега, как да ви разбирам? Вашия глас изобщо изчезна. Да. Да, тъй че въпросът се състои в това с машини, без машини, кой брои бюлетините. Да. Най-важното, което е, че забелязахте или не забелязахте, но ЦИКа не си направи труда да изследва тоя, така да кажа, експеримент с 3000 машини, които, да, между другото, бяха сложени в експериментални групи. А аз имах голямото щастие, че в моята секция, точно в моето разделение, беше и с машина. Абсолютно. Нямаше никаква опашка за пред машините. Млади хора в действителност бяха там. Но и такива по-възрастни като мен, и те не се затрудниха, защото вече всяка баба цъка у фейса с внука си от Канада и трябва да ви кажа, че са много по-големи специалисти. Госпожа Караянчева живее в някакъв друг паралелен свят. Къде обаче ще дойде затруднението? Затруднението ще дойде от неграмотните, нискоинтелигентни, електорални избиратели на всички партии, така наречените цигани. Защото там е проблема. Те дори по стъч скрина няма да могат да се оправят, а на всичкото отгоре там няма и подсказки. Няма колчета, няма предварителни бюлетини, нищо няма. И тук е големия страх. Очудвам се, че хора, които искат да са демократи, се противопоставят на едно такова нещо, като излизане от правилото. Да, може би машинното гласуване не е панацеята, която да ни докара нормални управници на власт, но поне е някаква отговорност в тая посока. Има доста интересни така коментари на нашите зрители. Сега ще ви прочита някой от тях, защото наистина е много така интересно. С машините ще се намалят невалидните бюлетини, които странно или не липсваха в махали и гета. Абсолютно, особено на последния избор. Нито една невалидна бюлетина за Фандъкова в гетото. Да. Ами така е. Мисля, че тези неща... А на други места тонове, грешки, сгрешени протоколи. Напасването трябваше на тези избори, последните нашия да стане напасване. Нашия зрител написал, извинявайте, който и бутон да натиснете, се ГЕРБ ще излезе. И това не е вярно. Но в действителност може би е права, защото аз натиснах специфична партия, а гласа ми изчезна. Тъй, че тя е права. Някъде се трансформира този глас. Валери Симеонов знае, че вече няма да е в парламента и затова е на това мнение госпожа Караянчева да не се безпокои за възрастните хора, защото повечето от тях се помни от нея. Славенка Бенева го е написала това. Абсолютно казах, те общуват с внуците си само през фейса. Господин Валев, трудно е като географията. За нея специално. Аз се радвам, че имаме такива зрители. Да, страхотно е. Но трябва да ви кажа, че чувството ни за хумор вече не трябва да ни пази от такива простоти. Ние прекалено твърде и хумористично възприемаме и министъра на правосъдието, но вие виждате какви пакости на нас е той въобще на идеята за правова държава. Но има нещо, което сутринта прозвуча от устата на един политолог с голф игрище и въобще крупен бизнесмен. Да, беше националната телевизия. Той определи, и аз вече ще допълна малко, случващото се е като в американски комикс.
Той сравни историята с Батман, като нареди трима батмановци. Аз малко ще ги разшира, защото пропусна Слави да. Трифонов. Но има и жените котки, защото както един е Батман, но и една е жената котка. Ние в нашата действителност имаме поне две. Едната е американската посланичка, Херо, която никога не могат да кажат правилно името, нашите журналисти. А Херо Мустафа е Мустафа? И Мустафа, ама не е Мустафа, не е Мустафа, е Мустафа. Херо да. Мустафа. И Майя Манолова. Това са двете жени котки, които се съревновават в ефира, докато едната на дена носи и започна да рецитира български стихове, а и не слиза от екран. И почти вече Пентагона изреди в Министерски съвет. Добре, като човек, който се занимава повече с духовните страни на живота, как възприемате това стихотворение, което тя рецитира пред българския народ и да ни попита кой е автора? Ами за мен това е една... Първото, което е, тя не го прави сама. Да. Значи това е част от така наречения нейн имиджов екип, защото тя иска да създаде имидж на загрижен посланник, но мисля, че прекалено много се престарава в това отношение. Изглежда като генерал-губернатор. Наши зрители предложиха на 3 март да научи, като Русия няма втората и могъща на света. Това ще бъде интересно. Той е същия автор. Така е, разбира се. Но въпросът е такъв, че тези заигравки, също както и на циганската нова година да облече дечицата в български носи, защото циганетата си имат да. Някаква си специфичност. Имат, да. Но да им сложим едни калпаци да ходят да е сурвакът... Ама, ние си го знаем това нещо и никога не ни е правило впечатление. Разбира се. Да. Има нещо, което обаче за мен го забелязваме, а не искаме да си го кажем. Както и двете жени котки няма да се преборят с неправдата, така и тримата батмановци също. Въпросът е, че на нас дори не ни дава да ръкопляскаме. Разбирате ли до какво е, да. Сме го затънали? Днес искам да пляскам на Гешев, защото бил казал да не правят вятър в устите си с дейността на главния прокурор. Ама веднага Каракачанов се обиди на тази дума. Ама как дума, да не се обиди човек на такъв един махленски език? Той може да дава свет само на дъщеря си, когато обаче ги поиска. Да, но има нещо друго, което е. Забелязвате ли как опрощачването влезе не само в езика на политиците, но и на власт имащите? Той бил за да въдворява справедливостта. Много е ясно, че прокуратурата е обществен защитник, но неговата роля е до съда. Съда правораздава. Значи ние не можем да имаме онази публичност. Сега ги хванахме и вече са виновни до доказване на противното. Това е факта в българската действителност. Видяхме един такъв вътрешен министър, за който платихме стотици милиони в последствие в Страсбург. Цветан Цветанов имам предвид, който да. Ползваше същите методи, същия език и същата бутафория, само че в Народното събрание. Сега обаче българската медия, която някои политици нарекаха беше мисирки, нещо да. От този сорт. Министър-председателя, да, мисирки, да. Свободна Европа поде една инициатива, като сложи едни празни микрофони. Ами ако в действителност имаше българска медия, която не беше на разни олигарси, и която не беше подвластна, и която не бяха мисирки, то айде за един ден да спрем да ги отразяваме. Не, и нещо друго има. Помните ли какво се случи преди 2-3 седмици в Великобритания, когато не допуснаха няколко малки медии на брифинг на премиера. Напуснаха всички медии. Абсолютно. Тук първо не може да има такава солидарност, защото да, знаем какви са отношенията. Второто нещо, което не би ли трябвало да се обърнат всички и да си тръгнат? Абсолютно. Да. Абсолютно. Но веднага една дама, където хвърля ябълки наляво надясно, ще разтвори гръд и ще застане на амбразурата и няма да пусне другите да си ходят. Само и само да има мисирско такова вдъхновение. Това е ужасно, че ние нямаме солидарност. Ето в Гърция, днеска бях Франция, Гърция, свидетел да. На хората отново стъчкуват, протестират, да. Всички са на улицата. С какво? С националното знаме. Ние вече обругахме националните си символи, националните си институции. И в един момент
А дори когато не ни дават възможност и да ръкопляскаме, защото медията, която отразява такива небивалици, защото трябваше да има едно табу на изказването на главния прокурор. Не може главен прокурор да се изказва като той си от този квартал, да е от Люлин, като хашлак от Люлин. Той е главен прокурор. И за него говорят неговите актове, а не неговите действия и думи. Следващия момент, който е, обаче, забелязвате ли, че ние му се радваме, понеже много ни е свита душицата да се опълчим на Бойко и на другите власти имащи, ние му се радваме, че той им се опълчил. И всички батмановци в театъра, нали, в комикса, ние ги гледаме и в крайна сметка ту залагаме единия, ту на другия, а те са в един кюб. Един им е сценариста, един ги рисува и обаче отцветява. Обаче имаше едно плахо ръкостискане, ако сте обърнали внимание. С потупване. Да. Абе, знаеме си го, цирка, дай сега да не сме чак толкова. Потупване по ръката. Защо според вас доживяхме тези дни? Ето сега. Ето го ръкостискането. Да. Усмихнати гледат като чили и ни гледат Сеира, защото е къла. Ще го дадем с машинното гласуване, но Сеира да, ни гледат. Но бекграунда и той щастлив. Да, точно така. И това на КНСБ на бутафорните... Ама аз виждам, че в господин Радев има една така лека много особена усмивка. Ами, какво беше неговото също така абсолютно бутафорно изказване, че ще дойде служебен кабинет рано или късно ти ще видиш тогава. Да. Нали? Абсолютно безпредметни такива прехвърляния на искри. Какво ще правим обаче с нещо друго? Въпрос е, знаете ли кое беше? Най-накрая някой го посъветва утре да махне охраната, да пусне да ръката шествието. На Деси и да тръгне на шествието. Много хора казаха, ние, нали, във фейса следа, ще застанем до нашия президент. Те вече казват нашия. Нали? Да. Вече се делим на, нали, той е чужд и наш. Но въпросът е такъв, че той трябваше, когато го вкараха в будуарната еквилибристика на един абсолютен балкански мачо с властта да оправя любовницата си, защото те не са били в съпружески отношения тогава. Той трябваше да забрави тая риторика, да не казва, че са нападали семейството му, защото семейството му тогава е било друго, а наистина да излезе след хората, да направи една, ако щете да отвори президентството, защо да не го? Какво е това? Това не е власт. Той няма друга власт, освен властта на хората. И тази, която те могат да му я дадат. Утре обаче той е не направи нищо. Това му е първия жест, който аз лично ще го одобра. И ако няма 40 бодигарда и гавази да го пазат от любовта на хората, а се срещне с тях... Аз мисля, че на това шествие трябваше да бъде и премиера, и президента. Нека да е само президента. И целият парламент. Естествено, но въпросът е такъв, че другите вече Левски, дори в това споменуване по повод неговото обесване, защото това не може да се нарекат тържества. Въпросът е такъв, че ние сме го сложили бутафорно като демокрацията, Левски. Не си спомняме нищо. И все повече и повече излиза онази прословута строфа, сричка, която е написал с много удивителни народе. Но в тая връзка съм и много така обнадежден, ако не правят паметни речи. Защото не си спомняте един друг поборник, който сега не знам защо не е много активен, винаги правеше контра шествия на паметник. Сега тая година сигурно ще се слее с народа. Ама, сега аз не мога да Волен си Сидеров. Разбира. Какво Волен Сидеров? Винаги правеше контрашествия. Да. Официалните и неговото. Ама, странно е как главният прокурор казва, че той не искал Борисов да му нарежда. Еми, а още по-странното е да упреличава някой, който... Ми добре, в края на краищата той нарежда на суфрата, на бедени бизнесмени, социално слаби консултанти. Той говори с езика на махленската улица. Сега, аз искам да го изчакаме първите 100 дни да минат, да видим тези акции как ще завършат, защото те така събраха симпатиите на много хора.
тези бързи акции, арестуването и... И набива ли сега във всяка крива паланка, в която щупили кварталния магазин, да, и каскета на главния прокурор да се явясва? Ами добре. Само го погледнете, прекрасна снимка. Да. Каскет, риза извън това. Погледнете го, какъв неопрятен вид има. Дори за самочувствието му. А в крайна крайна казва, че е богат. Да. Разполага с пари. Има добре богата приятелка. Другия момент, който е действията му, защото, между другото, този сюжет се забрави, но председателя на Върховния касационен съд искаше разсекретяване на неговите актове и като заместник главен, да, прокурор. Тоест, какво в края на краищата съдебно ти си доказал като професионализъм, а не само споразумение с престъпниците? Добре, понеже заговорихме за него, той каза, че крадците от приватизацията трябва да влязат в затвора. Ще се случи ли това според вас? Не. Не защото съм костовис, разбира се. Да, нали, добре. Да, се известен съм в обществото с това. Стив Ханке и Иван Костов си размениха, да, доста реплики разбениха напоследък. Си. Да. Също така, въпрос е такъв. Нека да видим дали ще се промени поредното законодателство. Да. Не виждате ли, че ние вървим към една такава ретроградна тържественост, като на 9 септември? На 9 септември отмениха цялото законодателство и започнаха репресиите. Понеже колегите излъчват този видеоматериал, кога ще забият камбаните на радостта в България? Ами, значи, когато, пак същия политолог ще кажа, когато не това е младото поколение, това с каскета. Да. Милиционера с каскета, не това поколение трябва да дойде на власт. И аз мисля, че другата ситуация, в която в действителност наредения преход свърши, а наредения преход няма да свърши с истината за приватизацията. Виждате еуфорията. Абсолютно. Беше тогава изключително добро. Не знаехме, нали, сваляхме Жан Виденов, като студент си спомням, връщате ме много години назад. Имаше нещо, което беше много ентусиазирано тогава. Ние вярвахме, че развитието на държавата е в нашите ръце. Те ни доказаха, че това нещо са го пресметнали много, много преди да започне този цирк и този театър. Приватизацията, да, хубаво е да се види, хубаво е да променят законите, защото има вече 3 давностни срока. Да. 10-годишната абсолютна давност е кантарто пус. Как ще промениш конституцията? Те би трябвало да започнат тогава от зад напред, поне тези, които са последни. Ами ето го, да, последния пример. Нали, имаме конкретен пример. Да. Пример е с Домусчиев. Да. 53 милиона са го осъдили за неспазване на приватизационния договор. Той прави, струва, челна стойка прави, включително заплашва държавата, че ще изгони 3000 работници на улицата и ще ликвидира бизнес за 300 милиона, за да не си плати на държавата 53. Помните ли при такава заплаха как постъпи Маргарет Тачер преди много години? Да, разбира се. Но тя спомните ли си, че когато беше за първи път социален министър, ликвидира прясното мляко на дечицата и, да, цяла Англия настръхна. Въпросът е, че този човек в момента си купи телевизия и дава акъл на главния прокурор. Този човек, който не е вкарал осъден в държавата 53 милиона. Еми тогава, защо не почнем от там? Защо не почнем от последните неща? А ние тези сме ги сложили като клакьори в Миманса и нямаме по никакъв начин възможност да им влияем. Следващия момент, който е много сериозен. Необходимо е да има подобни дебати в нашия парламент от това, което виждате на плазмата. Ма как да няма? Между другото... Напоследък Маргарет... много голямо съгласие. Да, и по всичко ще има съгласие. Въпросът е такъв, че най-страшното е, че се доближават непримирими ушким неща. Ние знаем, че те в управлението са много близки. ГЕРБ и Движението за права и свободи. Във Фейсбук изтече един така наречен стенограмен разговор, да, кой между новия, пропуснатия от политолога Батман, Слави Трифонов, Бойко Борисов и Ахмед Доган. Доган го забравяме в края на краищата, като играч в тази цялата история.
Той ще се появи, но, когато трябва. Ами май така излиза, че април месец имаме ново разпределение на силите в движението за права и свободи. И тогава мислите може би... ли, че Карадея ще загуби поста си? 100%. Но няма да го спечели пухкавото момче. Кой? Да. Аз мисля, че тогава вече ще дойде обрата, нали, в нещата. Отклонихме се малко, но какво според това ще стане и в БСП, защото днес излязоха номинациите и за сега води Корнелия Нинова. Ами вижте, прекия избор, между другото, тя успя да го наложи за ужас на олигарсите в БСП и на червените буржуа. Обикновените хора са разсъдителни. Да. Един такъв... Кажете ми, кой лидер се е подложил на такова нещо? Няма такъв. Тя, според мен, ще го спечели и ще отреже главата на триглавата змия. Защото ня казвам ламя, защото те са много змии. Повече даже, да. Гергов, влиянието на ДПС през другия чиляк и откъсването на пипалата на Станишев. И ако тя успее да изчисти партията от тези три лобита, които са много страшни, а и те са с парите, тогава може да направи нещо, което е съществено. Но, забележете, всеки един от тия вилможи изкарва приватизационния договор и връзката и с Костов, макар че те реално не се познават. Да. И за това, че тя за 75 000 долара е приватизирала предприятие за 35 милиона. Аз само да ви кажа цифрите. Корнелия до този момент 11, Красимир Янков 3, Кирил Добрев 3, Георги Гергов 2 номинации, Паскалев 2 и по една Станишев, Миков, Стоилов, Костов и Паргов. Ето, съвсем показателно. За какво говорих? За траглята змия? Ето, да. Тя е в челните редици. Но с какво ги превъзхожда Корнелия? 4 пъти. Ето, това е реалния плебисцит. Да. Но защо не мога да повярвам на БСП? Иска ми се, ма не мога. Защо? Защото тя има една неспецифична функция. Тя не е демократична партия. Но, за съжаление, тъй като другите станаха отявлено тоталитарни, те вече като че ли синеят. Да. Което е големия проблем. И другия момент, който е, едва ли ще остават Корнелия, ако тя не се справи сама с тази вътрешна опозиция, не я разчисти и не я натири, да води директния дебат с хората. Ако това се случи, може би ще има някакъв шанс да се появи в България нормална опозиция, да, която да претендира за властта, защото това е ролята на опозицията. Някой ден да вземе властта, а не вечна опозиция. Така е. Аз искам да поговорим и за това, че с нощи Борисов каза, че като че ли ще има малък отбой за еврозоната. Каза, ако няма пълен консенсус. Абсолютен. Да, абсолютен. Което да. Е много така. Защо се случи това? Всички бяха наясно, че това е едно задкулисно зад гърба на народа съглашение, но с кого? С Европейската централна банка. Защото излязаха достатъчно специалисти по темата и казаха, че това, което Йордан Цонев ни обясняваше, как те намерили гаранция за трета страна и така нататък, е напълно въздух под налягане. Коя е тая трета страна? В момента, в който ние влезем в чакалнята, ние ставаме подвластни на Централната Европейска банка. И тя казва какъв е курса. И ще има корекция на курса. И ще има корекция на курса. И ние и даваме тази, защото аз много се учудих защо председателя на БНБ тогава, значи БНБ престава да съществува реално и курса се определя от Европейската централна банка. Въпросът обаче какъв е, как ще стане ограбването на хората и от какво се притесниха, между другото. Притесниха се от сменянето на валутирането, т.е. българите от левовете започнаха да купуват евро. Никой не може да ни каже дали трябва да го правим или не. Напротив, финансовия министър даже почти едва ли не ни забрани да го правим. Да. Но хората са парен каша духа, защото няколко пъти са крадени. И лъгани. И лъгани. И точно тук те видяха, че няма да им мине номера. Т.е. нямаше да могат да откраднат и се казва 23 милиарда
се готвиха да откраднат с това превалутиране. Добре, тъй като колегите ме предупреждават, че трябва да приключваме, само един последен въпрос, много кратък отговор. Ако изборите според тренд са днес, ГЕРБ 20, БСП 18, обаче Слави Трифонов е пред Движението за права и свободи. Ами това е много хубаво, макар че аз не му вярвам. И това са надути данни, защото той е патерница на Движението за права и свободи. Много ви благодаря, господин Панков. Следващата седмица ще продължим разговорите, защото динамични са политическите процеси. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Сега продължаваме с реклами, след което сме отново тук в студиото.